Дизайнерски съдове, венци, цветя, чанти, пана, та дори и настолни лампи изработва от царевична шума Жулиета Георгиева. В ателието и в Бакаловата къща в Стария град, пловдивчани и гости на града могат да се запознаят с този и други стари занаяти и дори да пробват сами да измайсторят нещо. Жулиета се захваща с занаята преди 18 години. Моя занаят е един от малкото домашни занаяти, които в нашето съвреме са почти мъртви. Поради простата причина, че сме останали много малко колеги, които в така доста голяма степен да го работят основно този занаят. Нарича се плетене на беленица, защото така наричат царевичната шума в Габровския регион и така етнографски е описан занаята. Тоест всички неща се правят основно царевична шума. Домашен е бил, защото в древността всяко семейство е изработвало толкова неща, колкото са му били необходими в неговия бит. Основно от този материал се изработват рогоските в нашата традиция. Това са едни дебели килимчета. Могат да бъдат плетени, могат да бъдат такани, както на вертикален, така и на хоризонтален стан. И са се правили с цел да топло изолират. Това е едно от големите качества на този материал, топлоизолацията. Изработвали са също така малки килимчета под формата на елипси или кръгове, само изплетени. Наричали са ги стъпки, които са ги слагали и пред вратите, и около огнището. Това е било пак с цел да предпазват благородните тъкани от стъна вече в по-студените месеци, които са слизали от типа на черги, козици, халища и други неща, които са слагали на земята. Бил е разпространен този занаят почти по цялата територия на страната с много малки изключения и, както казах, основно е бил домашен. Най-големият му разцвет е бил по време на Възраждането. А пък последният му така голям връх достига след като губим Балканските войни. Заради голямото обедняване на населението тогава, освен рогоски, които има много малко данни, но има една снимка, която показва мъже, които носят на вити на едни дълги пръчки рогоски, да ги продават на някои от софийските пазари. Има и друга, която показва дечица обути в едни чайхълчета, каквито ще видите и тук в ателието. Обути в тези чехълчета през топлите месеци, за да пазят обувките, тъй като те са били много скъпо и ценно нещо. И са ги ползвали само за официални случаи, за ходене на училище, на църква, такива по-официални случаи. А с тези чехълчета в топлите месеци, разбира се, подшити отдолу с парчета, кожа, гума, кой каквото е имал, и с връвчици за крачето завързани, са ходили през топлото време. Общо заето, това е така като история за този занаят. Няма кой знае колко документация е запазена, как в древността, въобще точно от кога се е зародило изработването на рогоски. А защо е отмряло, догадките са много. Вас как ви привлече този занаят? Ами не мога да кажа точно как ме може би привлякал, може би това е плод на няколко неща. Аз винаги съм харесвала такива ръчно направени и сплетени неща от неща по-различни от обикновените кунци. И може би това е основната причина да ме привлече. Но не съм си мислила, че някога ще се занимавам с това, просто стана случайно. Как се научихте? Има ли откъде хората, които искат да се занимават с това, да черпат информация и техника за изработване? Аз се научих от майка ми в самото начало. Тя ми показа, ми направи един-два съда и започнаха желанията за повече и повече други неща, които исках да притежавам. Съответно, трябваше да се науча и да си ги направя сама. По принцип, няма много места, даже да не кажа въобще в интернет, няма някакви систематизирани данни за моя занаят.
както при всеки занаятия колега, да се научи човек на занаят, трябва да дойде и да чиракува, за да се научи. Така по интернет не става. Или под списание, или от книги, просто няма, не е систематизирано. Вече казахте някои от нещата, които се изработват, но какво друго правите? Какво изобщо може да се направи от този материал? Доколкото аз знам, те са основните неща, които се изработват от царевич на шума в нашата традиция. На първо място това, което ви казах, рогоските. На второ място са тези чехълчета. А третото нещо, което се изработва традиционно в нашата традиция, е царевичните кукли. Ще видите по-нататък и мой вариант на царевична кукла. Просто класическата царевична кукла на мен не ми харесва. И доста дълго време не съм правила кукли, за да ги представя като някакво мое произведение в ателието ми, просто защото смятах, че трябва да се движа в традицията. Пък класическата царевична кукла е едно грубо събиране за мен на листа на едно място. Много приличат на Пижо и Пенда в най-най-първичния вариант. Разбира се, всеки човек е влагал своето виждане в куклата и всяко дете основно, защото дечица са си правили кукли. Но след това ще видите моя вариант на царевична кукла, моите феи, които съм направила. Те са комбинация от растителни влакна и царевична шума, най-различни. И просто моята идея е да звучат по по-съвременен начин, а пък в същото време да бъдат грациозни и да носят веселието, смешката. Има неща, които ме провокирам се, например, когато видя красив керамичен съд. Тук в ателието има съд, който е реплика на такъв, направен от кована мед. Просто много ми хареса тази стомничка малката и аз я направих от царевична шума. Обикновено така се провокирам. Понякога просто решавам да си експериментирам и те се получават някакви по-различни, но мои си неща. Не мога да кажа, нали, стоя и си ги мисля. Някак си така идват ми идеите. Да, много тук специално в ателието е една по-дребна като размери и като структура серия от неща. Могат да се направят много-много още по-големи и съдове, и кошове, и панери. На принципа на рогоската могат да се направят паравани, могат да се направят мебели, могат да се направят ненавиваеми штори. Въобще, доста голямо приложение. Доста неща могат да се направят. С какви други материали съчетавате шумата при изработването на отделни предмети? Миналата година беше последната ми самостоятелна авторска изложба в Регионален етнографски музей Пловдив. И нейната идея, казваше се акценти, идеята беше да покажа до каква степен нещо от обикалищата ни природа може да бъде акцент и може да бъде основно нещо в комбинация с моя материал, с царевичната шума. И в последствие, като се разходите из ателието, ще видите как са съчетани и керамика с царевична шума. То това беше пък и другата основна идея, да се види колко добре се съчетават от най-древните човешки дейности, гранчарството и плетенето с растителни влакна, към които спада и царевичната шума. Комбинирам и много ми допада в момента кокосови влакна от самото стебло на кокосовото дърво и от самия кокосов орех, който тези пък влакна от кокосови орех, те са подлепени, пресовени, отцветени, за да се вкара и някакъв цвят. Използвала съм ръчна хартия, използвала съм различни парчета дърво, измити, изваяни от морето. Имаше серия с мозайки направена, която, за съжаление, няма да можете да видите, защото тя свърши с изложбата ми. Просто бяха няколко предмета. Комбинирам също така различни дървени, стругувани маниста. Използвам такива пулчета. Използвам керамични маниста. Оцветена шума също, въпреки че оцветяването на шумата е част от нашата традиция, тъй като в някои региони рогоските са били обордюрвани в двата края с отцветени такива кантове от царевична шума. Използвам много рафия. Рафията е вид будил. Вече
познато като материал и на нашия пазар, но пак е растително влакно, доста дълго и доста здраво. Може да се използва и в естествения цвят, може и да се отцветява. Общо заето много неща. С каква здравина е този материал? Казахте, че обувки са се правили верно, долу са слагали парчета, но каква е издръжливостта му? С обувките, въобще с този вид чехълчета, аз доколкото знам, е относително здрав материал, защото когато човек ходи по улиците, вие знаете какво е състоянието на улиците ни в момента, то не е било по-различно и в древността, те са се късали. Тъй като са ги подшивали чехълчетата отдолу, са увеличавали живота им. Така, доста по-дълго време, но въпреки всичко горе-долу, колкото и ни изпадрили, които не са носени на обущар, за да се подлипят отдолу, това им е живота. За съдовете обаче и за рогозките смея да твърдя, че когато човек има правилно отношение към нещата и си ги е закупил с ясната идея, че знае какво си купува и как ще го използва, може да ги използва десетки години. За мен царевичната шума е материал, който леко спада към самопочистващите се, защото ако имате рогозка, например, големите букучета лесно падат под нея. И вие можете и да я прекосмокачите, можете да я вдигнете и да си почистите пода с стандартните методи, които си ползват всеки човек в бита в момента, и да си я сложите отново. И в края на сезона няма никакъв проблем да я сложите в банята тая рогозка и да я облеете с вода. Пръха пада, изтръсквате, оставяте да се отседи, изсушавате на проветриво място, прибирате и следващия сезон си я ползвате съвсем спокойно. И така години наред можете да я ползвате. По принцип, на рогозка в съвременния свят не бива да ходите с дамски токчета високи, с мъжки обувки с големи грайфери, тези тежките обувки. Не бива да ходите и с тези най-достъпни домашни чехли, китайски, които са с кафевите, тези черните подметки, защото те по принцип цапат и съвременните ни повърхности подови. Ако си ходите с плъстени пантовки, с пантофи от естествена кожа, рогозката ви ще ви надживее. Определено, за да я унищожите, ще трябва да я нарежете, да я запалите или да я залейте с блажна боя. А пък съдовете също са абсолютно функционални, в смисъл и за тях си важи миенето, но се отмиват само петна от биологичен произход. И трябва да се внимава, ако се ползва фруктиера, в която държите, например, някакви зеленчуци. И той е зеленчук единия, червеното цвекло, той е естествен обагрител. И ако го оставите и той протече, просто ще си имате боядиса на фруктиера завинаги. Не можете да го отмиете, освен да държите съда на слънчева светлина, за да избледнява с времето. Иначе се отмиват всякакви други петна, от сладкиши, от плодове протекли, ако е ваза тиченков прашец, винаги съм казвала, че в моите вази би било хубаво да се слагат живи цветя, не да слагате някакви изкуствени такива, защото просто се бият двата материала. Естественият материал и фалшивите пластмаси и плътове не си подхождат. Единственото нещо, което трябва да се знае, че когато съда е мокър или кошницата е мокра или рогозката е мокра, не се прибират нейлонови пликове. Трябва да ги изсушите добре. Thank you.
че някои от нишките ги багрите с естествени материали ли го правите? Пробвала съм и с естествени материали, но интересното е, че аз предпочитам да използвам различни сортове царевична шума, а те имат различна попиваемост на багрилата. И тук даже зад мен може да видите как са се получили различни отцветявания. В смисъл, използвала съм едни и същи боички, но този вариант се е получил по-пастелен, а този се е получил по-ярък. Това не е защото съм сменила боичките, а защото шумата е била различна при отцветяването. Както казах, в нашата традиция основно са използвали естествени багрила, като почните от люспите на всичките видове лук, шлюпките на орехите, мините през синия и зеления камък, червеното цвекло, куприва са използвали, най-различни други материали за обагряне, но те са нетрайни. В смисъл, ако ползвате рогозката като настилка на веранда и пече слънце, просто ще ви избледнеят много бързо във времето. Затова аз ползвам боички за други такива растителни влакна в момента, за да им удължа живот на цветовете. Чисто технологично, какво представлява изработването на какъвто и да било предмет от шумата, като вземете, как поетапно се обработва? Чисто технологично, ето от това се изработват нещата. Това е царевичната шума около царевичния кочан, която е. Тази тук, която съм хванала в момента, е от фуражна царевица, трябва да се почисти. След като се събере шумата, трябва да се подрежат тези долни крайчета отдолу на листото, защото те са много твърди. Когато започнете да плетете, няма да се получи гладък ред. Трябва да се подрежат и тук горе връхчетата, защото тук обикновено се получават едни такива мухлясвания от косата, тъй като косата е много влагонаситена. И по този начин, почистена шумата, взимате някакво количество, което накисвате в гореща вода, е добре да бъде първото изпиране, за да целта е да станат тези вертикални нишчици, да се напоят с вода и да станат еластични, за да могат да се връзват. И след като така се накисне добре, за да умекне шумата, изцеждате водата, оставите леко да изпръхне и започвате да я цепите на ласенца, като тези парченца се наричат ласета, с такава широчина според това, което ще работите. Значи, ако правите рогозка или някакъв голям кош, панер и въобще някакъв голям съд, е по-хубаво да бъдат по-широки тези ласета, за да се получи по-здрава стена и въобще рогозката да стане по-дебела. Ако се правят разни малки съдчета, като тези, които са зад вас, за яйчица или под някакви дъждерки, съответно по-пенички и по-малки ласета, плете се в момента с обикновена метална кукичка, с по-голяма гага отпред, според пак широчината на тези ласета, за да може по-лесно да се прекарват през редовете. В древността са използвали дървени клечици от здрава дървесина, обикновено орех или дъб са използвали. Като се щупи, се прави отново и така. А сега обикновени такива метални кукички за плетене на една кука. В един чувал шума има различни по качество листенца, така че то по време на плетенето половината от тези неща отпадат. Не мога да кажа колко отиват. И пак зависи си от размера на рогозката, зависи от дебелината, колко дебела нали, трябва да се направи. Не мога да кажа като количество. Не мога да кажа като количество и колко шума е минала през ръцете ми за тези почти, т.е. 18, вече почти 19 години плетени. Може би с декари, десетки декари. Започнали сте там, виждам един съд. Какво ще представлява той? И това кълбо всъщност е от... Това кълбо е от рафия направено. Това е едно най-обикновено гърненце, което съм украсила с ето такива дървени оцветени баниста. А това, което му нашивам, за да стане по-грапаво, защото така ми хрумна да го направя, е направено това въженце от рафия. Настъединена рафия, която съм изплела така като синджир, най-обикновената плетка.
на една кука и по този начин се подшива цялото гърненце. Това е общо заето само с декоративна цел. Няма за цел нито да поддържа бордовете, то си е достатъчно здраво сърчето. Нито нещо друго, просто ми се щеше така да прилича като дантелка да се получи нещо в долната част. Плетката, основно традиционната, тя си е една и представлява... значи, тук ръчетата си вървят едно след друго, а при традиционната плетка те се препокриват и стоят леко като керемитки се получават. Но традиционната плетка не позволява да се получават ето тези изтумбени форми, защото те пък са плод на наддаване и на свиване. И затова тази плетка, която виждате тук в ателието, си е мой вариант на традиционната, за да мога да си правя тези форми. От традиционната плетка в момента в ателието нямам нито един съд, за да видите разликата. Следващия сезон евентуално ще има. Просто защото прави цилиндри не ми харесват. Като геометрична форма стоят ми много изчистени и такива много... Много някакси ми чуждеят с идеите, които имам. Иначе рогозките могат да бъдат освен плетени и такани. Използва се както вертикален, така и хоризонтален стан. И няма нищо сложно, просто се усукват се листенцата около основата и се набиват с гребен. Има ли интерес? Споменахте, че от изложбата ви предметите са се така изкупили. Има ли интерес все пак на хората към този вид, изобщо към естествените материали? Определено то в съвременето ни сега се забелязва голям интерес към бионещата, към естествените неща. И поради тази причина има интерес към моите неща, но като всяко непознато нещо, повечето хора се шокират в първия момент, защото на много малко места има показани рогозки, говоря по музеи или къщи, такива къщи-музеи, просто защото няма съхранени. И повечето представи на съвременния човек са свързани с такива подови настилки, донесени някъде от чужбина. В повечето случаи даже не са и прави на царевична шума. Затова някак си първоначално хората са шокирани. Интересно им е какво е това беленица. За пръв път чуват името. Но така забелязвам вече, имам поглед близо 5 години, различни хора са минавали през това ателие, че определено нещата се харесват, но като всяко начало ще е трудно, докато се запознае по-голямата част от обществеността с този занаят, ще бъде трудно. А има ли хора, които се интересуват за това да се научат да го правят? Или им идва сложно? А не, не им идва сложно. Има и такива смелчаци. Вече имам 4 ученика, които съм обучила за този период. Всеки от тях в някаква степен си се занимава с занаята, не основно. Има интерес и от страна на дечица, защото имаме такива наблюдения, занимавали сме се тук с колегите и да обучаваме дечица в нашите занаяти. Интересно им е, но при дечицата за моя занаят специално това е лошото, че не могат да бъдат съвсем мънички. Трябва все пак да са някъде края на 4-ти, 5-ти, 6-ти клас, 7-ми най-вече, за да са здрави пръстчетата, защото като не могат да връзват шумата и като ги правят разхлабени нещата, не им се получава това, което искат да направят. Поради тая причина. А иначе възрастните, да, има интерес, има желание, но като всяко начало, бавно, полека. Има ли ваши предмети така, с които по-се гордеете, по-се ви на сърце? Определено винаги си харесвам последните неща, които съм направила. В момента последните неща, които правя, това са лампите. И те са ми най-така любими и са ми най-голямо предизвикателство. Много си харесвам тук в ателието. Има един голям кош, който се казва камъчето, защото много труд падна по неговата направа. Много си харесвам и куклите. Моите феи също много си ги харесвам.
просто като нещо ново, което направих за първи път този сезон. И надявам се да ми харесате тези неща, които правя в момента, ако вие ще видите до година. Жулиета е с надеждата, че занаятът няма да замре. Пожелаваме и го, както и на себе си.